Миролюба Бенатова представя Смях по-български за стендъп комедията у нас. Какво представлява това нещо? В аванс ще ви покажем. Преди комбина в неделя, там по-подробно. Сега откъс от най-интересното, което ни е подготвила Миролюба Бенатова. Стендъп комедията прохожда в България заедно със своите първи лица. Ще си говорим с тях за хумора като маска, спасение, бягство, самота и обикновена радост. Много е важно, хора, да подкрепваме всички, които ни харесват. Иван е един от хората, които вече се занимават професионално с непрофесионална комедия. И вярва, че може да преживява от смеха на другите. Можеш ли да си изкарваш хляба с смешки? Зависи колко хляб ядеш. Преди това съм се занимавал дълго време с икономика, с реклами. Даже съм малко ядосан на нашите, че толкова не са ме разбрали къде са ми интересите да ме насочат по някакъв начин. Имам и такава смешка даже. Като бях малък, майка ми винаги ми казваше, идва жената, е така, Ванко. С разказване на смешки и пиене на бира пари няма да изкараш този живот. На здраве, мамо, явно можело. Вместо да задълбае в физиката, която е учил в гимназията, Калин се отдава на комедията и учи психология, за да разбере по-добре публиката. Исках да се занимавам с хора и да им помагам. Преди това учих физика в природо-математическата гимназия. Кога разбра, че можеш да разсмиваш? По-скоро важният момент е, когато осъзнаеш, че ти имаш желание да разсмиваш хората. Наистина да даваш смях вместо да го получаваш. Дайте ни силни аплодисменти, моля ви, за първия тази вечер. Това е Калин Кръстев! Обичам, нали, такива най-разнообразни неща и неочаквания да използвам. Например, говоря за охлюви. Винаги са ме вдъхновявали, защото целта в живота ми е да остави следа след себе си. Постоянно ме питат на какво се смее българина. Българина се смее на смешни неща. Когато не си успял, тогава сякаш хората повече се радват. Пенсионера винаги успява да застане точно там, където не очакваш. Пред много хора си играеш на сцена, пред малко хора си на изпит. Даже имаше някакви шеги за Хитлер, че ако са били 20 души, никога няма да стане номера, но като е тълпа, такава пълен площад с 100 000, и веднага всичко се получава както иска. Предпочитам да говоря колко е тъпа политиката, отколкото да говоря политически теми. Имам даже такава шега, че в днешно време новините 5 месеца да не си гледал, пускаш телевизора, пак бежанците още бягат. Има ли жени в тая работа? Много малко. Примерно с шахтите. Шахтите правят магия с хората. Карат ги да изчезват. Не е редно една жена да се излага пред много хора, докато за мъжете. Окей, колко сме се излагали. Всички жени казват, че харесват мъже с чувство за хумор. Може, не е вярно, не дейте си правиш и ги по-сериозни. Вече ако успее, не, ако има тук публика на сцената, това е друго. Не е чувство за хумор. Обичат хора, които излизат на сцена. Обичат успеха, така ли? Обичат успеха, да. Повечето мъже с чувство за хумор са си само сред мъжка компания денонощно. Чувството за хумор е такова едно, което въобще не се харесва на жените. Разпръснете се малко. Еми, не можем, не. Трябва да успеем и тогава вече да има и женска компания. Спасявали ли са те шеги в твоя си живот? Когато хората ти зададат неудобен въпрос, най-добрата стратегия е да се пошегуваш. Ако случайно изпуснете мисълта ми, когато се заслушате отново, аз все още ще съм на същото изречение.